Защо смяташ, че темата за Исус Христос не е толкова сериозна? Ами защото много хора достатъчно вече са пренебрегвали. И ако човешкият живот се редува в следните форми. Първо, пренебрегваш темата за Бог, за Христос. После, преувеличаваш супер много. И тя ти създава догматичното усещане на църковната институция. Да. С малко прах от прозорци. И след това пак изпаднеш в пълно пренебрежение. И после пак, това е много страшна тема, тя далеч от нас хората, кой е Исус Христос, що нали, да го възприемем като някаква естествена част от живота ни. И просто затова за мен са малко така, тези две крайни състояния са ми далечни, но виждам, че в живота хората си изпадат или в едното, или в другото и не се умяват да... Това да бъде знанието за Исус Христос, независимо дали голямо или малко като количество, да бъде естествена част от ежедневието им. И просто знанието си мисля, за Исус Христос. Да, и просто си мисля, че при много хора това е пречка, те се свържат дори с този велик Божи дух. Че много се страхуваме, страхопочитанието от Стария Завет, от тези имена, от Божиите имена също така. Или пък прекалено много ги пренебрегваме до толкова, че си позволяваме да говорим нечисто в живота ни, в ежедневието ни, без да бъде изпълнено нашето слово със свещените думи, свещените имена. Двете крайности виждам. И затова мисля, че е по-удачно ние да възприемаме темата за Исус Христос, както и всяка друга библейска тема или сакрална тема, като една естествена част от живота ни, една нужна част от живота ни. А не сте... Да. Нужда от Исус Христос. Еми, то е малко като се едно да се зададем въпрос, имаме ли нужда от въздуха. Действително, можем да си представим да живеем без него, но никой не го прави, защото реално спосочва друго фактологията. И интересното в този въпрос е това, че дори човек си мисли, че няма нужда от такива величини, като Божественото знание и присъствие, те си съществуват и работят живота ни. Така или иначе. Чакай да те върна. Какво значи Исус Христос? Като етимология? Ами, какво значи? Име ли е? Ами, титул ли е? Обикновено го свързваме с... Формула ли? Може да... Знаеш, интересно би било така и от една духовна обща култура да разгледаме някакви общи значения на това словосъчетание. Първо, разбира се, може да го разглеждаме като асоциацията, която правим с една историческа личност, която спокойно може да кажем, че е най-известната личност на историята за нашето съвреме, за всички нас. Отделно от това, можем да разглеждаме, както при много духовни учители, името и като един... духовен ръст на определено същество, което е живяло някога в историята. Един духовен сан. Или ниво на посвещение дори. А вече от там нататък, виж как спрогресираме нагоре в скалата. От една личност, като историческа личност, тръгваме към духовно потекло или ръст на достигане на определен човек в историята. И след това, от там нататък, можем вече да свързваме това понятие като синоним на Божия дух, като значение. Йешуа Хамашиах, което е на арамейски, може да се тълкува чисто като Божия дух. Този, който е сред нас, Бог също така. Божия дух сред нас. А Христос? Христос... Това е помазан, нали? Да, или призван също така. Или призван, да. Или да. На помощ, може би. Да, тук е от призван. Може. Да, но призван в смисъла на думата, че както ние използваме термина, писано ти е нещо да се случи. Такъв вид призвание. Не призванието, което обвързваме с професионалния смисъл в съвременния език. По-скоро, дори в смисъл на мисионер, с мисията да бъде Божия дух. Да. На земята. Защото, когато виждаме ние Йешуах, като име, там имаме Ех, което по принцип това е едно от имената на Бог, на Бог. И то е Йодхе, Валхе, което е едно от най-известни имена на Бог, тетраграматона. И там, нали,
ние го виждаме в основата на думата Исус. Така че, откъдето и да погледнем етимологично древният прочит на Исус Христос, което е малко вече повлияно от гръцкия, можем да най-елементарно да го приравним към значението Божия дух сред нас или проява на Божия дух. С Христос в гръцката септуагинта Христос се използва за като превод от еврейското месия. Месия, да, хамашиях, което е всъщност после става месия от машия, което е месия. Което е помазан. Да, което е помазан. Или призван, избран. Тоест, до един момент също Исус значи, е... Извинявай, ще прекъсвам, но това е важна подробност. Означава и очакван. Очакван. Да, това призван, всъщност, ако още по-назад отидем във времето, както е Моше, което е подобно име, това е очакван. Някой, който, очакваш. Примерно, пророците са предсказали, че ще пристигне, както е месията реално, като да, герой. Стара завет, пророците. Така че той директно е призван в сегашния глагол, нали, да си призван е нещо сега, което се случва, но същевременно, който е и очакван да се появи. То само може един разговор да правим за етимологията на тези две думи. Да, аз това се замислих. Да, защото нивата глагол стопа от на... хрио, от гръцки. Или хиро, също. Да. Е, хубаво, аз не че знам гръцки, от какво чек. Означава пък помощ. Да, и виж как после привнасяйки го вече в латински език, хиро, или това, което дори в английския, като най-известния език, хиро, това е герой. А герой какво прави? Обикновено. И зависи от гледната точка. Обикновено героите на историята, ето ги имаме ги тук в българската, да, да. Те са хора, които помагат. Да. Но и те са призвани в нещо. Ето, те имат определено нещо, което им е призвано да изпълнят с от по-виш порядък. Това значи също хамашиях. Какво означава помазан? Защото Исус е Исус от Назарет в един момент. В друг момент е Исус сина на дърводелец. И от един момент нататък става Исус Христос. Исус помазаният. Очакваният. Помощта. Ами не. То помазан пак е, значи помазан? Пак е това значение в българския като съвременна дума. По-скоро, ако не е църковен термин, е отново тази дума. Призван да бъдеш нещо. Или ти си избран, обаче тук не става просто избран от хората, както виждаме често в политиката. Да вметна само. Така, за обща култура. Това е едно призвание, което е от виш порядък, не от човешкия свят. Да, тоест, да. Това са единици учители, специално призвани да присъстват в нашата история, да бъдат толкова известни, запазени като исторически личности до ден днешен. Те са по Божия промисъл избрани, а не в смисъла, че е избран от хората или помазан да, от да, хората. Да, да, да. Затова е и богопомазан там. Стара завет се описва, че помазание могат да получават само царе, че бяха и първосвещеници. Да, или пък посвещение, което е... И това си е църковно таинство, помазанието. Да, за призваните. За както пише и в Библията, знаеш, има избрани, има и призвани. Те са две да. Различни категории да. Души. Да. Може... Сега, много, да. Много стана теологично и отвлечено и така така. Сред толкова много библии тук. Какво мен не касае като личност, като човек, това, че Исус е очакван, помазан, това е много, не е ли малко отвлечено от това за нас хора? Я ме интересува да има Коледа, да има там Елха, то си е има, да. Да хапне нещо и в общи линии християнството нещо. Като цяло, не искам да подценявам никой и да се подигравам на никой, да не казвам го съвсем това е... разговор. Да, констатация. В общи линии приключва до там. Празнуване на нещо, показност на нещо, нали, но, че аз но така ние, правя. Ние осъзнаваме ли какво празнуваме? Ами според мен не. Или пък на Великден. Какво е Коледа?
Да, какво е Кожда и какво е Великден също, защото да. Са едни две точки в годината, да. Които междувременно... Които са свръх празниците. Да, те са централници точки да. На празничността на годините на какво е Коледа, този Джорджи? Живот. Ами Коледа е едно космическо събитие, което някога в исторически план е било описано като значимо, но което в последствие, хилядолетия наред, се е превърнало в точно обратното на това, което би трябвало да бъде. Ако го гледаме от материална гледна точка, ако това е един свещен космичен момент, всяка година цикличен, който се повтаря, и когато той се случва, човек би трябвало да се самоглъби, да се свържи по някакъв начин с духовните ценности в себе си, да се свържи с мислите и чувствата, които има във връзка с божественото или пък свещеното, то ние сме в точно обратни чувства. Дори това се случва на моменти, по-скоро чувстваме стремежа да консумираме някакви материални блага и може би, в крайна сметка, има и този плюс, че се обединяваме с семейството си в тези празници, което е наистина много хубаво. Да, семейно празник, Коледа. Но ти зададе един въпрос. Какво е важното за теб лично относно да. Темата с Исус Христос? Важното е това, че човек може да прекара в живота си много мигове на себеосъвършенстване, на опити да постига успехи в различни посоки, но той винаги ще бъде лимитиран, ако пренебрегва тази тема. По някакъв начин ще има един ограничен свят, в който неразбирането на тая тема ще му отнема част от неговите възможности и способности. Казваш го много интересно. И това е интересно, защото за да бъде тази личност най-известна в света, има някаква причина. А когато се замислим защо тази личност е най-известна в света, ми защото това е най-голямата колекция от добродетели на определена личност на човечеството. Така че какво става, когато ние превърнем Исус Христос в фигура на празника? Тогава... Колекция от добродетели. Да, като... Това не съм го чувал никъде. Така, като все едно е събрано на едно място. Най-доброто от добродетели на човечеството. Оле, колко красиво каза. Но виж какво става наистина. Исус Христос, колекция от добродетели. Когато ние отидем по трапези или път на Великден, пак се повтори същото и всяка година така циклично, ние междувременно забравяме, че тази личност е най-известна в света, за да може да бъде добродетелта най-известна. И тя да ни бъде способ за образование в тези неща. А когато го превърнем просто една религиозна личност, която дори можем да си я пренебрегваме спокойно, ние тогава пренебрегваме всъщност не личността на Исус, а пренебрегваме добродетелите в себе си и това, което добро може да направим. Всъщност. И това не е религиозен процес. По-скоро философски. Не е свързан само с християнството? Да, то е по принцип. Както Исус не е свързан само с християнството. Да, то е реално съществува и в Корана. Да, и съществува в една земя, която е пресечна точка на доста култури. Дори в ден днешен, ние когато отидем в Йерусалим, там си има представители на тези култури, които и в древността са били там. Така че ранното християнство има едни ценности, които са все по-значими в нашето съвремие. И за да може ние да ги установим тук, те да се превърнат в нещо постоянно, а не нещо временно, което от време на време се проявява, ние би трябвало да сме благодарни, че имаме разни източници, които са запазили до някаква голяма степен автентични. И можем да се образуваме, да образуваме душата си. То не е само за да развиваме интелекта си и ума си. Никога не бях чувал такава обяснение за Исус Христос. Както почна с началото, или е прекалено доктринално. Догматично дори. Догматично, да, по-скоро. Да, то е доктринално. Да. Или пък не съществува. Или пък го отричаш да ни кажа, къде е глупостта? То всъщност е много интересно това, че дори човек да е в едното или в другото крайно състояние,
той Божия дух работи над тези състояния. И всъщност последствията от това крайно състояние, едното или другото, са единствено за човека, защото светът е толкова голям и обширен, че всъщност човек, ако е прекалено стресиран и се страхува прекалено много от Бог, или пък го пренебрегва прекалено много, той изпада в едни затворени състояния и губи от възможността да се свързва с това добро присъствие. Живота му отива в едната или в другата крайност. И всъщност това е и ранната философия на християнството с популяризирането на името на Исус Христос, който е имал способността това да го генерира и да го проявява за хората преди 2000 години. Все още и до ден днешен, разбира се, но не така глобално, както може би някои хора си мечтаят да бъде това добро. Много хора. Да те върна на Коледа и Великден, споменахме и като най-значимите християнски празници. Защо Коледа е на 25 декември? На 25 декември ли? Добре да е, плюс-минус. Ами... Понеже има много промени в календарите. Така. Все пак. Сезоните също се променят, макар че ние си мислим, че са статични за хилядолетия напред. Значи в момента е на 25 декември. По съвременния календар. На календара пише 25 декември, отдолу пише Коледа. Да. Пише Коледа. А що е? Ами, ако се върнем в древността, все пак всичките религии и култури са имали празници, дори и траките. Общо взето, по-древните култури и цивилизации честват там раждането на Слънцето. Да. Sol Invictus, един стар празник, който посочва определена позиция на Слънцето, в която започва отново възраждането на цикъла на живота след този ден нататък. След това, разбира се, следва и пролетта, която го показва и визуално в природата. Но също това нещо се случва и в човешкия ум, в човешкото сърце. Тоест, раждането на Исус Христос като човешка форма и личност съвпада и с природните процеси. И затова се отбелязва в един такъв момент, който е 25 декември. Ако трябва да сме още по-точни, би трябвало да бъде това 22-23 декември. В тая астрономична точка, която Слънцето е най-точно позиционирано. Но сега някой път, както между католицизма и християнството има един месец разлика в Великден, някой път има и един-два дни разлика в... Католицизма, православието. Да, в православното християнство, което при нас. Така че не можем да бъдем категорични в точността на тези дати, но символизмът в тях е това да означават природни процеси, които са в съвпад с раждането на определено божество. Както е в много други, знаем вече. Стари религии. Стари религии. Откъдето май това 25 декември се е взето. Да. Но той е 22-ри. Ако гледаме астрономично, без календара. Страхуваш се да кажем откъде е взето, не? Кое? Идеята за Коледа. Ами не. Аз не съм човек, който има страхове. Поне така си мисля. Но... Аз малко Е, няма нищо. Това е от вярата. Да, може би. Малко свързано е. Все пак. Виж, може би ако човек... Така, Коледа не е християнски празник. Той е взет от култа към Митра. Оттам идва датата. И дори култа към древноегипетските божества. Точно и от древен Египет също е много огромно преплитане има. Навлиза християнството. Император Константин там прави нас мишмаш между езичество и новия култ. Между другото, тук има една трудност и на възприятието. И го прави за християните 25 декември. Не точно той, но както и да е. Но така, политически и религиозно се осъвременяват едни стари празници, които са с ново название и нова личност. Но тук възниква един такъв сложен екзистенциален въпрос. Ами добре, защо Исус Христос също е роден като другите божества. Какво означава това нещо? На същата дата на раждане, така образно казано.
Защото пък и там имаме такива едни явления с извънземен характер, като непорочни зачатия и други истории, които сме чували, които се повтарят. Но какво посочва това, че тази дата е значима за повечето пантеони в различните религии? Може да означава две неща основно за повечето хора, че всичките тези божества има определена точка в годината, в която е най-лесно те да се появат на Земята. Някакси Слънцето и Земята са разположени по такъв начин, че е възможно такова явление. А второто нещо, което могат да си помислят много скептиците спрямо Исус, би било това, че Исус не е по-различен от всички останали. Всички останали кои? Всички останали божества на религии. Защото пък... Щото да е по-различен? А заради това, че има същата дата на раждане. Аха, от тая гледна точка. Да, от тая гледна точка. Значи, датата на раждане на Исус я няма в Библията. Ако приемем, че Библията е основната книга, която дава информация, или основният източник на информация за християнството, да ни каже Избор, единствен, да. Да, вътре тази дата не съществува. Дай да бъдем сега коректни. Да, това вече... Да. Това става в времето, там в вековете, това наслагване, което си говорим от езичество към християнство. Честно казано, има много големи разминавания, като дори отидем в изчисленията за тези дати, защото смяната на календарите, изгубени години на документи за определени периоди, датировката е много условна. Както и за 2000-те години, които са плюс 5, минус 5, така малко има там... Ето коя е нулевата година, нали, преди и след Христа. Да. Така че мисля, че все още не сме достигнали до съвършенство за измерване на периодите. За толкова, че да бъдем категорични. Както и за Великден. Те официално има два вида григориански и юлиански календари. Да. Които се смесват, припокриват, с един измества други, така. Пък ама ли за такива неща, които са по... Да. Но би трябвало да правим паралел, отново ще кажа, с други подобни събития и други извори, не само в Библията, защото то има по целия свят извори, които говорят за Исус, макар че не са включени в Библията, както в Индия, така и в Тибет, така и в арабските държави, в Етиопия. Има си места, където... Тибет, Индия и Етиопия. Ами има специални школи, дори които пазят знания за Исус. Те са един вид, да ги наречем... пазители, които са съхранили определени части, които не са включени в Библията. Дори и се знае, че една от най-така оригиналните версии на Библията е била пазена дълго време в Етиопия. Дълго време, примерно няколко века. А пък в Индия специално се пазят документи за прехода на Исус в тези 12 години, които липсват, че той е присъствал там, като духовен учител. Дори. Така че ние би трябвало малко да се разширим в изследванията си, без да си измисляме някакви теории, които са недоказуеми, но по-скоро вниквайки в извори, които са достоверни и свързвайки ги в една обща мрежа, система на знания. Иначе пак може да получим тази опасност да влезем в пренебрежението към тази личност, дори пълното и отхвърляне, ако ние нямаме достъпната информация в тази тема. Или другата крайност, пърканото догматизиране. Да, или поднесена по определен начин информация. Както аз искам да е, както аз смятам, че да, е правилно. Да, така е добре за следващите 2000 години. Да. И така. Тоест Исус Христос е нещо много повече от моята представа за... Мисля си, че надхвърля съвкупността от представите на всички хора по земята, както сега и живели някога. Все пак има не такива мистерии, които макар и ние да имаме изключителни постижения в интелектуален план, остават неоткрити за нас. Все още не сме развили капацитет си до такъв до такова ниво, че да ги разбираме. Надхвърлят нашите способности за разбиране. Да. Случая на Исус Христос със сигурност е така.
А от друга страна пък може би е много лесно да го приемеш, както проповяда християнството, да го приемеш в сърцето си и чрез вяра в него да се спасиш. Това е библейска... Да, честно казано, в оригиналните текстове в този контекст става въпрос за това, че това е спасение на душата, което не зависи от определена сграда или институция. Не се филтрира през нея. А това е един такъв вътрешен процес, дори подобен на сляпата вяра, обаче сляпата вяра в положителен смисъл. Когато човек няма много знания, не е чел хиляди книги, чувал е за Бог, за Исус и за всички тези велики слова, но чистотата на сърцето му позволява той да се свържи с тези неща, независимо, че той не ходи всеки ден на църква или пък е някакси неинформиран. Така че тези думи в един по-ранен превод са били в смисъл на това човек да допусне доброто в сърцето си, да допусне божественото в сърцето си и да го живее. Това е спасението, да го живее, а не после, след като заминем на друга планета и тогава, евентуално ако сега, после може би ще има спасение и ще бъде по-добре за всички 7 колена след това, които ще бъдат на старата планета. Така някакси малко е по-сложно. Затова в основата на думата има това е, което е и доброто. Един от преводите на буквата йот е именно доброто в човек. Това божествената искра в него. Така че какво се случва? Когато ние опознаваме така известната тема, все повече и нареждаме един пъзел на истината, темата Исус Христос, така божествената искра в нас се разширява и достига до други хора. Свързва се с искрите, пламъка божествения и в другите хора. Изключително интересна интерпретация правиш. Мисля, че ти първа така етимологията ще помага за задълбочаване и разбиране на свещените текстове, защото религията е създала както много плюсове в разбирането им, така и някои стилови затруднения. Когато ние четем определен текст, дори стилът по някакъв начин ни затруднява да разберем простото нещо, което изразява определен свещен текст. Елементарното. Да, елементарното, което ние се опитваме да винаги да ги осложняваме нещата. А всъщност да бъдеш добър, да носиш божествената искра, това е нещо присъщо на всеки човек. Въпросът е, че когато човек го осложнява, той пропуска възможността да го прави. Смяташ ли, случайно, че може да нарочно го осложнява? Защото е по-лесно, отколкото да го приемеш и да правиш добро. Не, винаги. Някой път е под външно въздействие, друг път е случайно. Трети път е нарочно. Различни са обстоятелства. А имало случаи, когато в негово име са убивали, да, отретирали, отсудавали. Има доста така злоупотреби с както с името на Исус Христос, така и с много свещени текстове. И мисля, че част от това ние да живеем и въпросът ти какво ме касае лично мен и лично теб, е в това да не повтаряме едни грешки на миналото, които са свързани по някакъв начин с това име или отношението към него, включително светотатство и всички там форми на това нещо, включително да приемем, че е възможно и комерциализирането на свещените празници също да е един вид престъпление. Което ще е, да, 100% осъществено. Така, като видим 7-те смъртни гряха, така описани добре в Библията, има там доста припокривания, но да не влизаме и в догмата, но все пак да го отбележим и това. Джордже, темата за Исус Христос е... Не, то думата сложна, не е. Тя не може да бъде описана в една дума. Тя е вековна тема. Едва ли в 30 минути ние ще можем да я
обобщим в каквато и да е степен. Разглеждаме, нали, казахме, че все да. Пак той или съществото Исус Христос, което всеки си представя по различен начин, е колекция. Ние в това предаване разглеждаме части от тази колекция. Колекция, да, наистина. А те наистина са толкова много и на всеки човек са му нужни различни части от тази колекция. Защото в зависимост от това човек какво пренебрегва, се пораждат едни ситуации в живота и всеки трябва да намери части от тази добра колекция, добрата колекция на Исус, които да му помогнат да отключи проблемите си. В ежедневието това не е нищо църковно, това е нещо съвсем естествено, каквото всъщност е било в началото и мисията на Исус Христос, примерно, с многото случаи, хора с затруднения, здравословни и всякакви други, да намират своето решение при срещата с Исус. Това същото и сега се случва, но през едни други средства, през едно вникване в информацията за тази личност. Нека да пожелаем в края на нашите зрители да се срещат по-често с Исус Христос. Да, във всичките форми, във всичките които са възможни. Форми, които... Защото всеки от нас носи някаква част от тази колекция. Абсолютно. И може би се свързва по различен начин. Да. Всеки си знае. И това, което спомена, искам с това да завършим. Да го допуснем в сърцето си и да го живеем. Да, всеки ден. Джорджия, Николова, много ти благодаря за участие. Благодаря много, Николай. И само да напомня нещо много важно, че ние с Николай сме приятели от много време. Един път донесах една Библия от Виена. От Виена, да, да. И затова много се радвам на възможността на всичко това, което прави той. И съветвам всички хора, които го чувстват, да последват страниците в интернет, за да може тези божествени искри да стигат до повече хора. Много ти благодаря. Абонирайте се за Студио Нетон. Благодаря още веднъж на Джорджия. Благодаря.